Благословена вечер от Господа на всички вас, брати и сестри в Господа. Както казахме, ще започнем с един план, който така докосна сърцето ми. И това ще се отнесе за хора, които преодоляват моменти на разочарование, на безнадежност. И искам чрез тези клипчета, които ще направим, да подпомогнем на вас. Бъдете благословени в славното име на Христос. Всичко това, което правиме, е за слава на Господа. Не търсиме нито известност, нито да се знае нещо за нас. И така, темата ни е как да преодолеем разочарованието. Започвайки тази тема, трябва да знаем едно. Живеем в свят, който сам по себе си не е трябвало да бъде такъв. Това не е бил първоначалният план на Господа. Когато е дошъл грехът, объркал всичко. Объркал и първоначалния план. Затова живеем в такъв объркан свят. Ако искате да намерите историята за началото, за грехопадението, се намира в Битие, 3 глава. Четете и ще разберете откъде идва разочарованието, как е влезнало и какво се е случило. От тази история там разбираме, че разочарованието не е от Бог. Грехът и неговия баща създават тези емоции. Разочарованието е равно на безнадежност. И сега може би се питате дали ние вярващите ще изпитаме тези неща. Отговорът ми е да, трябва да ги изпитаме. За да може да разберем колко красив, голям и добър Бог имаме. И да знаем как да му благодарим. Има един герой. Давид изпита тези моменти на безнадежност и на обезсърчение. Но Давид, след неговото оплакване, веднага неговите писания завършват с благодарност към Бог. Ако минаваш през такива моменти, просто потърси Бог и Той няма да се забави. Защото Неговата жертва е валидна и днес. И благодарение на нея можем да намерим спокойствие, мир и утеха. Първо, потърси Бог чрез молитва. Второ, започни да го хвалиш. И трето, завърши своята молитва, своето хваление с благодарност. Бъдете благословени в славата име на Христос. Очаквайте скоро и една поредица от такива клипчета, с които ще даваме точки, с които как да преодолеем разочарованието и безнадежността. Откъде идва и как може да ги преодолеем. В това наше първо клипче говорихме за Давид и неговото преодоляване на тези неща. Имаме страхотна Библия, която може да прочетете историите на Давид и псалмите, в които той говори за своето разочарование и как завършва с благодарност към Бог. Бъдете благословени!